Енергийният щит е техника за защита от външни влияния. Негативна енергия, нежелани емоции или дори чужди мисли. Той може да бъде създаден чрез визуализация, намерение и осъзнато управление на енергията. Ето няколко начина да го изградите. Първо, визуализация на светлинен щит. Седнете удобно и затворете очи. Поемете няколко дълбоки вдишвания, за да се успокоите. Представете си как около вас се оформя сияйна сфера от светлина. Тя може да бъде златна, бяла, синя или друга, която усещате като защитна. Почувствайте как тази светлина ви обгръща и създава непроницаема, но същевременно лека и ефирна защита. Кажете си на ум или на глас: аз съм защитен и само положителна енергия може да достигне до мен. Второ, щит чрез намерение. Повторете утвърждение като: аз съм защитен от всяка негативна енергия. Около мен има щит от чиста, божествена светлина. Вярвайте в думите си. Колкото по-убедени сте, толкова по-силен ще бъде щитът. Трети, призоваване на елементи или духовни сили. Ако вярвате в ангели, Архангел Михаил е защитникът, можете да го помолите да ви обгради със своя щит. Може да призовете елемента огън за изгаряне на лошите влияния или земята за стабилна, плътна защита. Четвърти, кристален щит. Носете защитни кристали като черен турмалин, обсидиан, аметист или лапис лазули. Представете си, че тези кристали излъчват енергия около вас и създават защитно поле. Пети, дихателна техника за енергийна броня. Вдишайте дълбоко и представете как светлина влиза в тялото ви. При издишване си представете, че тази светлина се разширява около вас, изграждайки броня. Повторете няколко пъти, докато почувствате защитата стабилна. Щитът работи най-добре, ако го зареждате редовно и го поддържате с силна вяра и намерение.